Приятели, здравейте! Днешната рецепта ще бъде за тиквички, печени на фурна и след това разбъркани с кисело мляко, копър и чесън. Най-напред ще махна краищата на тиквичките. Ето така. И ще започна да ги режа, като ще ги режа на филийки. Не е много дебели, но не е много тъничка. Хоп, първата на земята. Тиквичките вече са ми нарязани. Колелцата са готови и сега се залавям с овалването на всяко едно колелце от тиквичка в брашно. Овалвам ги от двете страни и ги редя в тавичка. Готова съм, овалях тиквичките в брашното. Сега отгоре ще поресея със сол, малко олио. Ето така. Така приготвените тиквички, овалени в брашно, поръсени с сол и олио. Сега ще сложа да се изпекат в фурната. Ще ги пека на 220 градуса. Тиквичките вече се изпекоха, така че сега просто трябва да ги сложа в чиния. Вече са в чинията. Сложих кисело мляко, добавям копър, за къде без него, и разбира се, нарязан чесън, повечко, защото аз го обичам много. И с това вече приключвам. Готова съм, рецептата ми е изпълнена, надявам се, че ви харесва и не забравяйте да се абонирате за канала ни.